I'm a bubblehead. I'm a bubblehead. I'm a bubblehead. I'm a bubble. Ако ние на времето сме си разменяли книги, то сега младите хора си споделят кратки клипчета, които стават популярни буквално за часове. Пожелайте ми късмет. Този клип няма да е приятен за изпълнение, но... Колко години беше кучето ми, когато се запознах? Ало, какво стана, Мело, прибираш ли се? Филяк, моля те спри да правиш и качваш безмисле. Най-лошото в училище са междучасията. Той получава ново видео, свързано с жена му Антония. Този път на записа се вижда как тя прави секс с непознат мъж. Андрей не знае към кого други го да се обърне за помощ, освен към най-близкия си приятел Васил. Това е малкият Кристиян. От всички учебни часове в училище най-хубав е часът по... Междучасие. Часът по междучасие. Ти каза газ. Газ до дупка, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах нас. Yo me siento